Здравейте на всички! След дългата пауза, която се взехме, се завръщаме точно в най-нашумялото време, а именно когато биткоин стигна 100 000 долара. Нямаше как да не се направи видео по въпроса, затова сега без много обяснения набързо ще ви покажа към кои валути съм се насочил и реално защо съм го направил. Дисклеймър, това видео не е финансов съвет, инвестициите са ми само хобби и допълнителен доход, като вземам решения, основани на новини и анализи от специалисти. Така, първата валута, която съм се набелязал е XRP. Напоследък си извоюва доста слава из криптоновините, но това не е и без причина. С печеленето на Доналд Тръмп на президентските избори на 5 ноември 2024 година, делото срещу компанията Ripple и съответно XRP се преустанови, като това беше в полза на криптообществото. Плановете на SEC за това дали да продължи самото обжалване в случая с Ripple остават от решаващо значение за XRP, като те имаха срок до 15 януари да пуснат встъпителна бележка. Друг фактор относно цената са и проектите, по които работи компанията. От октомври се носят слухове за ETF approval при XRP, като няма да навлизам в подробности, тъй като не е напълно ясно кога ще се случи, но ще ви сложа линк в описанието да прочетете, ако някой се интересува допълнително. Та докато говорим даже в момента, лека по лека цената се вдига, като 2 долара и 33 цента не бих казал, че е лоша цена за закупуване. Не е перфектната, но според мен пак е доста добре. Като нещо, което обаче повече ме впечатли, е идеята за пускане на стабилна криптовалута, а именно Ripple или ARL-USD. ARL-USD, идеята на тази валута е да бъде рядко регулирана стабилна валута. Ако някой от вас е запознат с микрорегулациите в Европа, ще разбере, че това е ключов фактор. Реално за хората, които се интересуват повече, ще оставя отново линк в описанието. Говорейки за XRP, друг фактор е и изказването на Доналд Тръмп, като отново го намесваме. Като бъдещ президент, той предлага американските криптовалути да нямат такси. Това включва XRP, Cardano, Algorand и Hedera Hashgraph, които са стабилни американски валути с много потенциал при евентуално потвърждение на решението, което реално е много възможно след влизането в президентски офис от Доналд Тръмп. Както някои от нас знаят, той напоследък доста се е надъхал към криптосферата и доста от самия маркет се върти покрай негови решения и изказвания. This afternoon I'm laying out my plan to ensure that the United States will be the crypto capital of the planet and the Bitcoin superpower of the world, and we'll get it done. But I say this is the steel industry of 100 years ago. It really is. I think you're just in your infancy. I can see it happening. You will keep their hands off Bitcoin. They're going to keep their hands off crypto. They're going to let it grow. We're going to let it grow. On day one, I will fire Gary Gensler and appoint a new SEC chairman. Следващата валута, в която съм инвестирал пари, е Beam, която се специализира в гейминг индустрията. Аз като човек, който играе игри, съм положително настроен към този проект. Като компанията стартира тези дни фонд от 150 милиона долара в Абу Даби, което е столицата на Съединените арабски емирства, с цел подпомагането на самите емирства да станат център за иновации в игрите. Този проект ще включва както на места на AI, така и на виртуална реалност, които са ключови в криптосектора. Също така, нещо друго, нетворка на Beam получава апгрейд, като става Layer 1 и това им дава достъп до управлението на транзакции. Така както бях споменал по-рано, няма да се задържам по много време на криптовалутите, които споменавам. Просто набързо ще разгледаме причини, фактори и лек анализ, защо аз съм инвестирал в тях и вече вие се правите преценката за вас. Като преминахме Beam, в момента сме на Pengo, това е една много важна валута, ново излязла, максимум на ден, максимум 2, като е пусната от девелоперите на NFT проекта на Pudgy Penguin. Тази колекция от виртуални снимки, самата Pudgy Penguin,
много нашумя, след като достигна сумата от 36 етериума. Аз лично се запасих с малко койнове, след като самата криптовалута дропна с близо 40% веднага след пускането и на пазара в Binance и Jupiter Exchange. Едва ли ще се вдигне толкова бързо, колкото някои други от споменатите валути, но дава сигнали да бъде успешен проект, като дори въпреки този лек песимизъм, който имам, в момента пак съм на близо 15% печалба, което не е зле за един ден. Нека видим докъде ще стигне с Pengo. И като за последно съм инвестирал в Dogecoin, Shiba Inu и Pepe, като ще ги сложа под все едно една скоба. Първо, защо Dogecoin? Ами, ако някой от вас не знае, Доналд Тръмп избра Илон Мъск да ръководи нов департмент, който се нарича Департмент за правителствена ефективност, което на английски е съкратено Doge, но не Dogecoin, нали? В случая има точки между буквите, като това се е чист намек към Илон Мъск, тъй като от него тръгна самата криптовалута. И такива новини имат реално влияние върху маркета и върху съответно Dogecoin, като това е причината да инвестирам в Dogecoin. Даже в момента цената на 36 цента е доста добре като ентри. Защо в Shiba Inu? Ами Shiba Inu и Dogecoin са леко или много обвързани. Щом аз, поне по мои лични разсъждения, Dogecoin ще се вдигне този булран и с него малко или много всички други валути с кучета, било то Floki, било то 1 Million Baby Doge и съответно Shiba Inu. И нещо друго, което е важно, че аз държа Shiba Inu преди година, когато свърши миналия булран, аз тогава закупих Shiba Inu, така че в случая е малко трудно да съм на загуба с Shiba Inu и мисля да го държа поне до началото на реално altcoin сезона. Относно защо съм избрал Pepe, отново тепърва започва altcoin сезона. Pepe има потенциал да се вдигне, има хайпа покрай него. Самото комьюнити в момента започва да разпространява наляво надясно спекулации за цената, за това, за това. Тези неща отново имат влияние върху маркета, и чисто просто малко по-рискован трейд, тъй като имах останали едни малки $80, ако не се лъжа, $80-90, нещо такова, които ги просто ги сложих в PP. Като в момента мисля, че са на същото, което съм ги сложил. Така че реално ако ми потребват, мога да си ги изместя някъде другаде. Аз лично не препоръчвам за PP Coin, просто при мен беше леко колкото да пробвам и да видим какво ще стане. Но за Dogecoin и за Shiba Inu съм по-позитивно настроен.